Има хора, в това число главно от политиците, които правят такива заключения. Дайте да свалим цените на тока, за да са доволни хората, или дайте да ги повишим, за да даде това импулс, да се направи една инжекция за развитието на промишлеността. Нито едното, нито другото е вярно. Цените трябва да бъдат определени пазарно, на базата на конкретни разчети, обективни показатели, и това е ролята на ДКЕВР, а не да се обръща наляво и надясно, да гледа откъде свети слънцето и да угажда на когото и да било. Дайте да се занимаваме с сериозни икономически и финансови разчети. Те могат да ни доведат до точните ценови равнища. Точните за България, точните и за европейската ситуация. Само че, още веднъж повтарям, това не е единственият индикатор. Паралелно трябва да се гледат и доходите, трябва да се следят инвестициите, трябва да се следи дали електроразпределителните дружества и производителите имат ресурс, който да инвестират за подобряване на енергопреносната мрежа, енергоразпределителната мрежа, за нови производствени мощности и така нататък. Тоест трябва комплексно да се подхожда. Какво е нужно, за да се постигне тази задача? На първо място, на най-високо държавно равнище, парламента, правителството трябва да си поставят това като стратегическа цел. Виждам, че през последните месеци се полагат усилия в това отношение и България ще се ръководи от Европейската директива за високотехнологична реиндустриализация, която беше приета още през 2012 година. На второ място трябва интеграция, трябва обединение. Необходим ни е регионален патриотизъм, да се оставят страни различията, които сега в момента са главно доминирани от политически или етнически причини, и да видим, че нашето общо бъдеще е в една високо развита, индустриално развита България. И на трето място се намери ресурс. Както многократно се подчерта от редица експерти тук, ресурс, смисъл на налични пари по света има. Държавата просто трябва да се активизира и да преодолее един страх, че вземането на заеми, привличането на стратегически инвеститори ще доведе до някаква зависимост и натоварване на бъдещите поколения. Не, който прави конкурентна, печеливша индустрия днес, си осигурява едно много по-добро бъдеще. Така виждам нещата. В близките, да го наречем, година-две. Ако до тогава не вземем решение, ще изостанем отново. До тук България е с около 2 десетилетия след средно развитите индустриални страни в Европа. Не бива повече да се задълбочава това изоставане.